Здравейте и добре дошли в днешният епизод, където ще играем хорор игра. Ей, значи, има румънски, но не и български, не мога да повярвам. Както и да е, ще я цъкаме на английски. Добре дошли в Devour. Не съм сигурен дали така се произнася играта, но няма значение. Защо избрах точно тази игра? Защото има адски много позитивни коментари за нея. Освен това, видях, че и други доста по-известни ютубъри са цъкали на нея и са доволни. Играта може да се играе от 1 до 4 човека. В момента е на промоция и струва около 5 лева в Steam. Нито съм гледал геймплей, нито каквото и да било, така че си нямам представа какво трябва да се прави. И така ще ми бъде по-интересно да я разуча, като я пробвам сам. Освен това се чурех дали да бъде ето така, без никаква светлина, но съвсем мъничко, когато има, ще бъде по-добре за реакциите ми. Защото каквото и да направя, когато е тъмно, почти нищо няма да се види. А вие, ако искате още хорор игри, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите... О, всъщност този път съм надолу. Да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5, Roleplay, Minecraft, Пакта и още други игри. А сега, да започваме. Така, имаме няколко героя, Моли, Натан, Сам, който изглежда забавен. Die, bitch. Зара, а... Мале, тази псува. Кай? Някакво дебелаче, май ще цъкам с него. И... Ейприл. И така нататък. Добре, взимам си Кай. Мап. Олеле. А, имам само два. Ами този беше първия, него ще цъкам. Трудност нормална. Батерии. Оу. Тъй като за първи път я цъкам, по-добре да няма батерии, защото ще ми бъде адски трудно. И наистина си нямам никаква идея какво се прави. Само виждам, че някакви странни животни минават отзад. Това са като мини козички. What? Добре. Ау, слагам и другата слушалка. И да се надявам, че няма да пищя много, защото е почти 12 вечерта. Ау! USA 2006. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Anna Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. Ау, изчезнала е! After her succession in 2004, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For 2 years, Anna experimented with rituals found in ancient texts. Oh, net vibe knows that. Searched for a way to raise the goat demon. Козата демон. She has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. Ужас. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong. О, не, това не ми харесва. Що ме козата демон? Тъмо се не види, защо точно животно? Мале какъв мрак е. А, това горе в дясно ми изглежда нещо много грешно. Въй в гората съм. Майко мила. Къде са ми ръцете? Имам зум. Това е UV светлина. Ай, аз почти я изхарчих. А тя се регенерира, супер. Нека видим контролите на играта преди всичко. Така. Имаме скачане. Навеждане, изпускане. Батерии. Имаме пушто толк, чат. Така, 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 добре. Да много запомня. Окей. Сега къде е на тази къщата първо? Защо му оставихте в тъз гора, бе, хора? Ай, майко, сега гледате, попада на някакъв труп. О, така като клича, почти не се чувам. Окей, супер. Мисля, че съм натам. Мале, чух май свиня да грухти. Чувам гадни мухи по трупове. Оле, ле, какво е това, бе? Ма то е умряло коза. Не. Не мога да премина през това, защото е заключено. Окей. Това бялото, какво е? Нещо, което мога да взема, предполагам. Сено. А аз тук да не... храня козите. Там нещо свети.
това е много крипи да видите такава къща в гората и... Нещо да свети. Оле, влизам. Тук имаме някакъв нов пат. 14 октомври. Не беше лесно да съберем козите за ритуала. Добре, че имах толкова много сено. Започвам да се чудя дали беше добра идея да го правя сама. Натам винаги ми казваше, че трябва да съм с моите хора, когато времето настъпи. Чувствам се странно. Сякаш кожата ми изгаря. Има кръв. Ау! Това не е никак добре. Нека вземем и ние малко сено. Може и да ми потрябва. Ох, майко, чакай малко, бе. А! То си просто така. Окей. Значи нямам инвентар. Здрасти! О, тук има бутилка. Нека огледам извън къщата преди да вляза. Не знам къде могат да се скрия, така ще оставя тази бутилка тук. Не съм сигурен дали тази игра е... Escape? Или... И аз не знам. Ще разберем. Или трябва да... Вдигнем проклятието от нея. А, това колко гадно свети там. Но то е заключено. Тя жената не ме иска. А! Мале, помислих го за око това. Ми ще влизам през прозореца. Какво да се прави? Съжалявам, малко съм неканен гост, ама... Ехо! Има ли някой вкъщи? То често казано музиката ме плаче повече, отколкото самата игра. Брат, аз тук вдигнах целият квартал с това тропане. Айде, стига, бе! Бе, ми сега значи съм нататък, щом... Тук нищо не мога да направя. Трябва да намерим ключ за входната врата. Сено... Книга... Защо има книга? А, не, това не е книга. Това изглежда наскоро запален огън. Кученца, вълци, каквото сте? Помогнете ми, бе! Предпочитам вие да ме изядете, отколкото тази гадна жена. Още сено. Абе, аз наистина бая сено си е взела. Сено тя го е яла. Але! Кози! Остана, ако ги отворя. Ще ми изядат, нали? Гайца, ще ги нахраня. Яще! Яще, кузненца! Моля ви се, не ме... О! Трябва ми ключ за тях, май трябва да ги освобода. Гурките, кузненца, ще ви спася! Нищо, че сте демони! Искам да изядете другия демон, жената. Там има кола. А не, това е гроб. А не, тук е направен ритуала. Тук е убила козите. Да. Ах, ти жена гадна. Добре. Следваща находка. Октомври 16. Това е всичко, за което са се надявали. Ще е времето за жертвоприношението на козлите. А! Чух нещо да диша зад мен. Ключ! Добре. Това е... За клетката. Дали е добре да ги отварям веднага? Не знам. Не го дочетох съобщението, но няма значение. Стреснах се. И сега тази, ако е дошла веднага. Аз какво трябва да направя? Дали трябва да направя същото жертвоприношение? Да жертвам горките козленца. Живейте! Ау! Пате, това ме оплаши, бе. Как изквичаха? И какво има вътре? Може ли аз да се затворя в клетката? Не мога! Защо не мога?
Щеш да е много хубаво. Ами тоя фенер почти не свети вече. Преди май светеше повече. Така, поне отключи някакъв ачивмент. Това е добре. Добре. Намерих вход към къщата. Ха-ха-ха! Повиват ме тръпки. Хора! Хора! Какъв е този звук? Не се бавам, побиват ме тръпки, настръкнах целя. Добре, по принцип не ме е страх. Ама защо трябва да има такава гадна музика? У мен е пълен мрак. И свети едно шибано кръгче точно над мен, съвсем лекичко. И... това имам чувство, че се засилва. Ако ще се мре, да се мре. А ако ме види жената гадна, какво трябва да направя? Не знам. Има ли къде да се скрия? Абе, аз защо разтропах? Бате, това не ми харесва. Оф, защо го реших? Защо реших да го играя сам, бе? Трябваше да говоря поне с някой. С Богом. Розичка, пази ме! Хай, стропах се много тежко! Май си дялка ножа. Не смея да мръдна. Не знаех, че мога да го взема. А, това там светеше ли преди това? Ай да. Чайте, че носа ми потече. Добре, игра на нормал дификулти. Не би трябвало да бъде чак толкова трудно да се измъкна от тази къща или да направя каквото и да било. О, не. То няма да е трудно, ама е страшно. Мамка му. Добре, да не мога ли да я поля с туба бензин и да я отдавя? Ох. Има ядре! Ями, какво си изготвила ти психично болна жена, която тровиш? Или... оу? Нуди ли? О, има билярд. Ей, призрак, ела да играем билярд. Ще те победя. Или ти мен? Не знам. Мале, хора, добре, че го гледате този клип, предполагам през деня, защото ако го гледате вечер на изгасена лампа... ох, това тук ми изкара къла. Така, пица! Не мога да ям. Демит. Не ви е срам, как сте направили игра с пица, която не може да бъде изядена? Сега огладнях. Ай, какво тропа зад мен, бе? Моля го, отворя този шкаф. Дайте ми нож! Искам сатър! Това е катинар. Защо? Аз тази UV светлина, какво мога да направя, да я ослепа или... не знам, аз излизам от тука. Ау! Трябва хода нататък, тук няма нищо. Има гаечен ключ! А не, просто ключ. Ей! Това е за входната врата. Искам да изляза от тази къща. Още една бележка. Така. Мога да чуя гласът на Азазел. В главата ми. Усещам неговият гняв във вените ми. Усещам, че губя контрол. Не разбирам. Не мога да спра странните думи, които излизат от устата ми. Докато ги произнасям, неговите миньони ме обграждат. И кръв! Майчице! Изяли се малките козли! То се е видяло. Къде беше изход? Искам да бягам от тука. Имам ключа към бейсмента. Искам да си ходя! Не от тука. Добре, спокойно! Излизам! Още не съм я видял, а вече ме е страх. Тази е пълна психопатка, що мъчи козли. Или по-скоро ги призовава, или аз не знам какво ги прави. Така, не от тука. Добре, тичам! Тичам! Чух прасе! Мога да скачам! Ще ти скоча на главата, Сашке! Добре, вече 24 минути и аз мисля, че е време да приключвам. А, да не влизам, нали? Амено! Дори ме! А, това не е от тука. Моля? Е, къв е то бейсмент, бе? Откъде е тоя ключ? Моля? Да не е от входа? Ай! Капан съм! Капан съм! Не мога да изляза сега от тука, нали? Да!
Има вход, но няма изход. Евала! Там нещо май светеше в червено. Бог ли ме наказа да вляза тук? Бог ли ме наказа? Ах, демоне! Да измъчваш ти малките кози! Защо си заключила цялата къща, бе? Ох, стреснах се от собствените си стъпки. Няма да коментирам. Изобщо не ме е страх. Добре, връщаме се отново тук. Ай, това беше ли заборено преди? А, не! Ще си спръкли път, за да го прегледам, не ме интересува. Не бойте се! Било е съборено и преди! Всичко е точно! Няма от какво да ме е страх. Няма. Кълна се. Миша дупка. Защо тази дупка е чисто черна? Аз си взема една туба. Ако ме нападнеш, ката листа ще виж ти. Айде! Отваряме! Защо чувам гласове? Защо? Какво е това там? Аааа, защо бе? Аз не искам да ходя там. Защо? Изпотих се. Толкова не съм се потил, не знам. Дори на тренировка. Те хваля крастата и демона тъп! Ето го! Ей, какво трябва да те направя? Виждам те! Салам алейкум! Не, аз наистина не разбирам какво трябва да направя. Навсякъде ми е заключено. Видях я колко е грозна и разбрах, че звуците са по-страшни от нея. Но не разбирам какво трябва да направя. По принцип се спекох достатъчно, мисля. А, е, Сашко! Изгаста ми и фенера! Помощ! А, не! Защо и моят фенер гасне? Нали съм без батерии? Това не е честно. Та игра ме мрази. Олеле... Направихме един бърз хаос тур и мисля, че късата и не ме харесва. Нито аз нея. Знаете ли какво си мисля? Ще трябва да взема сено и това сено да го вкарам ето там. Директно ще тичам, няма какво да се пази. Тя е вътре в къщата, надявам се да не излезе. Седеше като статуя. Няма смисъл да има толкова много сено, ако това сено ми е безполезно. Значи, още една розичка. Карах ли го в купата? Не. Или пък да го вкарам ето тук? Не знам. За какво ми е толкова много сено? Всъщност, щеше да е добре да огледам вътре в къщата с UV светлината, знаете ли? Така, най-вероятно мога да видя нещо скрито. А представете ли си, ако трябваше да ползвам и батерии? Ай, ама до това... Стига си се урихвала, бе, жена гадна. То ми свършиха. Трябва да чакам да се презареди.
Добре, може ли? О, не. Не знам. Ай, ще трябва да накарам някой да се вземе да играе с мен. Това не мога да го играя сам. Аз ще психия съм. Буквално чувам изродски звуци през 2 секунди. Всичко ми мига. Главата ми е дискотека. Определено си мислех, че като ми е първа игра, ще ми помогне по някакъв начин и ще ми подскаже какво трябва да направя. Но явно тази игра не работи така. О, не. Пауза. То няма пауза дори. Всичко мига и се чува. Дори с ескейп. Няма да коментирам. Видяхме, че играта иска наистина доста смелост. Само заради звуците. Сега, че тя не изглеждаше кой знае колко страшна, така е. Не знам на какви графики съм всъщност. Аха, е, няма по-нагоре. Окей, това е добре. Грозна си е жената, какво да я правя? Сега не мога да я съдя, но се е превърнала и тя в коза. Така като гледам. Нямам идея как трябва да разваля проклятието. Затова аз се надявам на малко помощ от вас долу в коментарите. Освен това, аз също ще се заема с някакви неща да разуча какво трябва да направя. И в следващия епизод, ако този успее да мине над 10 000 лайка, ще направим каквото е нужно, за да я спасим от нейните мъки. И да я превърнем отново в човек, надявам се. Или да си оставим коза. Съжалявам, че не влязох по-навътре, но както видяхте, нямаше какво да направя друго, освен да мина през нея, тъй като тя просто беше застанала там, чисто права, а друг път нямаше, всички врати бяха затворени. Ако искате да гледате, както казах, възможно най-скоро следващия, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.